Здравейте, скъпи приятели! В днешното видео искам да ви покажа някои преработки на лодка Карп Маннес. Лодката още е чисто нова, не е направена до край. Окабеляването за светодиодите е направено. Ето го. И тази букса е за светодиодите. Това е волтметър, който е желателно да бъде защитен, тъй като от конденс в лодката ще изгори. Сега, вътре в лодката, като отворите, намирате една такава кутийка, която седи вертикално и е написано светлина, акумулатори, и Далстром, това е напрежение допълнително. В тази кутийка няма нищо, освен една разпределителна платка и един спид контролер, който командва светлините. Ето ги двете. По-лошото е друго, че е направено връзката между тази платка и спид контролера с такива букси. Тези букси, където ги видите, ги изхвърляйте. Ето и тук имаме такава букса. Сега ще ви покажа какво се прави с тия букси. Е така. С клещите, штрак, марийка за късмет. Махате буксата. Тук също имаме една такава букса. Штрак. Няма букса. Тази букса се изхвърля и се заменя задължително с XT60. Е, това е истинската букса, която трябва да сложите на местото на тази. А тук между платката и спид контролера, вместо да слагаме букса, просто запоявам кабелите. Ето тук съм ги запоил. Направил съм спойка и на двата и слагам по един термошлаух отгоре за изолация. Това е предостатъчно. Тези кабели отиват към акумулаторите. Ето ги акумулаторите. Както виждате, и те са направени със същите букси. И тук ще направя нещо друго. За да не скъсявам много кабелите, ще извада пиновете и после тези пинове ще запоя в XT60. Акумулаторите трябва да дойдат с XT60. Това, което също ще направя на тази лодка, ще добавя бекъп модул, който като свършат основните акумулатори, да премине на резервни акумулатори. Все още резервните акумулатори не съм ги направил. Подготвям ги, ето ги. Скоро ще бъдат направени с точкова сварка. Това ще е единия пакет резервни, а те ще бъдат два пакета, тъй като лодката се захранва с два акумулатора, които седат така. И резервните акумулатори ще режат върху тях. Ще използвам моя разработка Backup Module, който автоматично следи напрежението на основните акумулатори и щом то падне под, в нашия случай, 6,2 волта, автоматично ще премине на резервни акумулатори. Общо взето, това ми е идеята. Продължавам да работя напред. Следващата стъпка мога да сложа букси. Букси XT60.
които да отиват към акумулаторите. Е, това е буксата, която трябва да бъде запоена. Видеото ще го правя подробно и затова ще бъде малко дълго. Нека загрее паялника ми. Да калайдисаме буксата. Така, буксата е калайдисана, сега трябва и проводника да калайдисаме. Както виждате, използва се изключително силиконови проводници за силовата част. Това е важно, тъй като ако нещо се случи с лодката, примерно един от двата двигателя укъси да е накъсо, тока ще се качи мимо верно много и проводниците могат да се подпалят оттам, да се стопи цялата лодка. Аз смятам, никой не иска това, тъй като знаете, тия лодки не са никак ефтини. Слагаме термошлаг и нагряваме буксата. Значи на самата букса е написано плюс, от другата страна минус, но да го запомните, равната част е плюса на акумулатора. Тази част, заострената, е минус. Това е някакъв стандарт създаден. Ако искате го спазвате, ако искате обърнете стандарта, вие преценявате. Но ако купувате от някъде акумулатор, той ще бъде направен по стандарт. Ето. Термошлаха. И много загрявам. Температурата, на която работя, е към 320 градуса. Така, сега ни чака следващата букса. Да направим същото упражнение на следващата букса. По принцип тия акумулатори пише, че са 10,5 ампера, но след замерване със специализиран уред установих, че са 9,5 ампера. Така че имайте го в напредвид. Не случайно слагаме бекъп модул и допълнителни акумулатори на тази лодка. Разбира се, по този начин ще дигнем и времето за работа на лодката, като имаме допълнителни акумулатори. А и лодката няма да спира във водоема, че да има нужда някой да си я вади с друга лодка. Просто ще има визуална сигнализация, че е преминала на резервни акумулатори и собственика й ще си предвиди време, за да изкара максимално бързо лодката. Не забравяйте, че тия лодки са захранени с акумулатори на 8,4 волта, литиеви акумулатори, и консумират доста ток. Така че не може да е